Някога ние не оцелявахме. Ние господствахме. България не беше малка страна на Балканите. Името ни стигаше до Китай и до Рим. България беше сила, която спираше империи. Карахме Византия да трепери. Бяхме мощна непобедима сила. Враговете ни се молеха за мир. Първи написахме славянската азбука. Първи защитихме вяра, език и народ. Но после започнаха да ни лъжат, че сме били малки, че сме били роби, че сме народ без глас, без стойност. Истината е, забравихме кои сме. Забравиха ни какви сме били. И това беше най-голямата победа над нас. Но българският дух не умира. Той просто спи. И сега време е да се събуди.